Всеки обича да изненадва близките си с оригинални подаръци. Понякога не ни хрумва нищо и прибягваме до стандартните избори. Днес ще ви покажем едно изкуство, удобно за оригинални подаръци, което е както модерно, или казваме ние самите, хендмейд. Ръчно изработени албуми от плат ще ни представи Зорница Тодоринска. Здравей, добре дошла. Донесла си ни прекрасни албуми, наистина за шедьоври. Благодаря. И изобретения на изкуството, защото Благодаря. са много красиви и са изцяло направени от теб самата. Да, Ръчно. това е всъщност наистина 100% ръчна изработка. Това е така наречения скрапбукинг, който и това специално е класическата му форма. Изработване на специално фотоалбуми. Като цяло той възниква като един способ да се съхранят спомените и неща, които Мога си да заслужава. отворя, нали? Разбира се. Да изненадаме. То е Разбира с се. много различни Да, неща този вътре. специално Не е просто да подредим снимките. Да, идеята на тези албуми е, че заедно с Вау! снимките, написвайки 2 реда към тях, ще бъде кратка история, дата или нещо свързано с събитието, когато е направена снимката, всъщност е начин да запазим спомена жив за А хората момента. днес спомнят ли си хартиените снимки изобщо? Защото знаем, че използваме телефоните си често и сваляме на дискове точно снимките. така. Но това е страхотен момент пък да ги запазим във времето. Ами, все по-популярна става като цяло хендмейд културата, както в Европа, така и у нас. И наистина това е начин Да си запазим всъщност спомените в снимки. Именно. Искам да, докато си говорим, ако може да започнеш да ни показваш. Аз едновременно с това и аз ще показвам, защото са много красиви. Ето това е албум, уважаеми зрители, подходящ за вашата първа рожба. Много цветен, може би е за момченца, защото е подбран това в е син направен... цвят. Но тук могат да се подредят снимките и включително има да попълним колко е теглото, колко е ръстът на бебенцето и да проследим съответно. всеки месец. Ето 3-ти месец, 4-ти и така нататък. Всяка картинка е различна. Не е скучно, не е еднакво. Не е скучно, не е еднообразно и наистина е доста оригинален начин да се запазят тези спомни. Може би след време, вече порасналото детенце, разглеждайки този албум, ще има така доста приятни спомени. Покажи ни сега този, който в момента ще направим. Той е почти готов, може би. Почти готов е, да. Това е един сватбен албум, който всъщност това е един от последните ми проекти, които изработваш. Да, по които работя. Тук ще направя колко време демонстрация. ти отнема да направиш? Много е относително. По принцип, хубаво е да имаш някакви крайни срокове, защото... За да ги следваш. Именно. И какво носиш? Има някакви интересни, светещи картинки, блестящи, камъчета. Да, най-различни перли, детайли. Това са много така популярни продукти, които се използват в украсата на самите албуми. Какво ще направим? Можеш ли да ни покажеш? Да, в случая ще довърша всъщност корицата на този албум, която, предвид красивия дизайн на самата хартия, ще бъде нещо доста семпо изчистено. Аз мога ли да седна тук до теб? Разбира се. За да гледаме заедно всъщност какво Разбира се. Ще направиш. Тук имам един в розово, който е с някакви специални лепенки. Много ценен за мен албум, направен с много любов за една моя скъпа приятелка и нейното бебче, което наскоро се роди. Страхотно е. То не знаеш кое да отвориш по-напред всъщност. Да, иска се време да се разгледа, да се отвори навсякъде. Ето тук може да покажем какво правиш в момента. В момента нанасям мастил върху печат. Да. Който печат... Ето аз искам да го покажа, няма да падне. Не. Това е печат. Виждате ли го ето така? Печат с мастил, който след малко ще залепим, предполагам. И това ти ли си го изработваш сама? Ето Не. Го виждате ли го хубаво как се отразява? Ето сега и какво ще напишем на някакво това е една плочка, още повече. Дървена плочка. Тя всъщност е от бирен картон. Ето, значи го нанасяш с... Да, това е тампонно мастило, което всъщност нанасяме върху самия печат и след това оставяме изображение върху самата плочка. Това къде ще го поставим? И ти ли сама измисляш дизайна? Използваш различни камъчета,
различни фигурки, ето различни форми на печати. Има торти, има сърца, има всякакви формички. Вариантите са хиляди. Слава Богу, вече в България има доста магазини и места, откъдето човек може да си набави материали. Ето един албум, който, ето тук ще ви го покажа. Той е със специален катинар. Ето виждате как се отваря и затваря. Колко е здрав този албум. Ще издържи ли дълго време? Издържи. Той за какъв повод е подходящ и какви са тенденциите? Какво търсят дамите за сватбите в момента? Ами, много е относително и специфично. По принцип, всеки търси нещо, което да бъде уникално. Това е и моят стремеж. Всеки продукт да бъде изработен. Те наистина и са съобразен. уникални. И нито един не се повтаря с Ами, другия, много предполагам. рядко. То няма и как да се случи, защото при ръчната изработка, нали, ти влагаш много идея, конкретно насочваш към човека, който го е поръчал, за да съобразиш неговите желания. И сега какво слагаме? Лепило. Сега ще нанеса лепило. А това се отбелязва, може би. Това е печат, Да. който ще го сложихме сложим на плочката. на корицата на албума. Ли? Да. Снимките с какво се препоръчва да се лепят? Някои да не ги залепят с тиксо. Тук си ни подготвила снимки на младоженици. Може ли да сложим една? Разбира просто се, за да видим как демонстрирам. ще стои. Снимки на Няма младоженици. значение с какво. Може с сухо лепило, с каквото и да е лепило, с тиксо. Аз сега ще демонстрирам и ще ви покажа как всъщност Ето, би изглеждала залепихме. една снимка, поставена вътре в албума. Етикета на албума е залепен. Да, това е корицата. Малко повече време, може би ще Поред мен няма как да си направим обаче в домашни условия такова нещо. Изисква се талант, вкус и да знаеш кое как да подбереш и какви са ти нужните материали. Ами, може би е повече до усет. Всъщност при мен нещата започнаха малко отзад напред. Тоест аз започнах да се занимавам с скрапбукинг много преди да знам всъщност какво е това. Да, тогава беше случайно. Видях един клип в интернет, който ми направи страшно така голямо впечатление. Вижте. То е наистина изкуство. Страхотно. И спрямо вкусовете и предпочитанията на различните хора, които си поръчват такива албуми, ти съставяш всъщност някаква истинска история. Ето вижте. Ето така. Много би помогнало, ако знам подробности за човека, за който ще бъде изработен съответния албум. Мисля, че децата биха били най-щастливи. Не знам колко дълго ще издържи в ръцете им такъв албум, защото ще дърпат сериозно картинките, но пък наистина децата биха се забавлявали с него. Какво е най-нестандартното като избор на дамите, специално сега, за този сезон, за лятото? За сватбите, какви албуми търсят, какви цветове? Ами като цяло хубаво е самия албум, който специално при сватбените албуми, така това е и моя препоръка, да бъдат съобразени с темата на самия празник. С цветовете на булката Цветовете, и да, тези, самата които тематика, тя е избрала. Именно. Ето да речем в розовото, както го показахме преди малко, той е много, много красив. Дантелата, виждам, и цветята са актуални, дори в албумите, освен в роклите и в украсата за сватби. Както виждаме, и албумите са за предпочитане. Ето тук имаме и панделки. Какво направихме? Залепихме. Сега лепим и изкуствени цветлета. Така, аз съм се спряла на текстилни цветя, които са близки до темата на самата хартия. Всъщност ние с един такъв албум може да го използваме както да запазим и увековечим момента, да го подарим и под формата на картичка, защото виждам, че вътре има свободни места, на които могат да се пишат пък различни послания. Именно това е хубавото в тези албуми, защото наистина ако добавим едно малко листче с дата или две думи, просто спомен някак си остава по-жив. Връщаме се наистина към самото изживяване и историята на момента, когато е направена снимката. Всъщност това е най-ценното, което... Колко трудно се прави корицата? Според мен това е основата, от която започваш, нали? Да, обикновено Колко трудно се прави, кажа, че абсолютно ръчно. На мен ми се струва, че е ужасно трудно. Всъщност вече има и много заготовки, които се предлагат на пазара. Нали, всеки, който предпочита, може да си купи такава заготовка и да работи върху нея. Аз предпочитам обаче да не се съобразявам с... да не съм в рамката. Да е абсолютно направено от самата теб. Така. Добре, да покажем и този албум отвътре и да поставим всъщност снимката. Може би още мъничко само да засъхне, за да засъхне лепилото. цветето. Казваш, че трябва да лепим ще снимките поставя с някакво... Това
Ами Сериозно лепило ли? това е сериозно Да. крафтърско лепило, което не е нужно всеки вкъщи да притежава. Аз съм донесла тук Ето и снимки на най-обикновено... младоженци. Да. Мисля, че всички сега бъдещи булки ще се запалят, пък и не само, и хората, които ще им гостуват на... Всъщност това е чудесен подарък. Много хора се свързват с мен и казват, нали, моля ви си, искам нещо оригинално, нещо, което да Да е лично, да конкретно остане, за самият човек. персонализирано и лично, за да Какво да бъде го запомнен използваш? подаръка. Виждам тук едни много интересни кабзи, които не знам как Да. се поставят, с какви машини работиш и какво е нужно тези всъщност. специално се поставят с едни клещи. Да. А сега ще ви покажа. А как огъваш този картон? Той е много твърд, Ами по принцип, за да е под права форма. корицата специално нали, препоръчително е да се прави от мукава, която е доста по-твърд материал и да е все пак издръжлив във времето. Вече вътрешността на самите албуми се прави от различен вид картони и вече се декорира с дизайнерски хартии, които вече има хиляди варианти, хиляди Виждаме ги, комбинации. да, има хиляди варианти, хиляди цветове. Майките поръчват ли си албумчета, за да увековечат? Много напоследък бебенцата? са доста актуални. А откъде черпиш вдъхновение и идеи? Следваш ли някакви тенденции? Има ли тенденции като цяло в албумите? Защо не? То пак Има. е вид мода. Да, точно така. Има, разбира се. При мен специално вдъхновението идва от самия повод и от много дребни неща. Самата хартия, някой детайл, от определени ситуации, самия човек, за когото ще бъде предназначен албума. И кои са цветовете на лято 2016? Пък защо не да поговорим сигурно и за есен-зима? Предстои след това. Честно казано, аз не влизам в тези рамки. Нали? Предпочитам да работя така с разнообразни цветове, разнообразни дизайни. Този албум, аз виждам, че има мартенички. Той за какъв повод е подходящ и кой е най-нестандартният повод, за който си прави албум, защото този много ме впечатли. Този е доста интерактивен албум. При него специално вдъхновението дойде от едно посещение на цирк. Да, това се дърпа. Дърпа ли се? Аз не смея да го дръпна. По-смело. Вау! То се отваря от двете страни. Да. Чакайте сега, хубаво да подхвана. Какъв е този механизъм тук за дърпане? Много интересен. И сега всъщност с една ръка прибира. Внимателно го прибирате, за да не го смачкате. Това са местенци, на които човек може да си запише нещо, да си постави снимка. И аз се стремя така повечето албуми да бъдат за снимки в стандартен размер, защото малко са хората все още, които имат понятие от скрапбукинг. Скрапбукинг всъщност е вид изкуство, което все повече навлиза в България. Освен с албуми, с друго нещо. Ами да, те са много разновидности. Една от също много популярната дейност е изработването на картички, покани за сватби, аксесуари за момински партии или всякакви поводи. Аз много ти благодаря, че всъщност ни показа какво представлява това изкуство и че ни даде страхотна идея да изненадаме не само бъдещите булки приятелки, но и нашите близки. Сега искам да изгледаме заедно едно видео. Много хора търсят различни приложения на предмети от ежедневието. В следващото видео нашата стажантка Виктория Тончева ви е подготвила едно такова за картонените ролки от тоалетна хартия. Да го видим заедно.